Здравейте, машини! Здравейте, аз съм Noob Cleaver и това е поредният епизод на Що е то? Поредният епизод на Що е то се излъчва със съдействието на Keymailer, защото те ми пратиха доста игри, които много хора смятат тези игри за траш, но според мен не са толкова лоши. Не са толкова лоши тези игрички. Затова, нека да започнем своята игра, пичове. Нека да започнем своята игра и да видим всъщност какво ни предстои в тази игричка. Какво ни предстои в играта. Така, чекайте малко. Вътре сме в играта, пичове. What happened, Хания? Така. С Z скачаме. С X удряме, с C ритаме и да, с C така. На тука няма нищо. Значи, ние играеме с Хания, която е малко момиченце, както виждаме. Може би е на тука. Вижте, скачаме, отгоре имаме мана и кръв. Нека обаче да намалим малко... Ето така, така мисля, че е добре. И сега трябва да подскочим мъничко, лекичко трябва да подскочим, за да видим какво става. Значи, тази игра, как ще прочетем табелата, натискаме нагоре, punching is effective. Това жълтичкото е нашата енергия. Не можем да минем от тук, затова ще слезем ето тук. Some things can be activated. И пак с копче нагоре, нали, отваряме вратата. Копчето нагоре всъщност симулира това отиване навътре в играта, нали, това измерение, което го няма. What? Интересно. Това беше интересно, пичове. Но, като казвам пичове, аз имам предвид и момичетата, но... Пичове. Blocking works against many things. Така, блок с space. Сега ще му разцепиме главицата. Разбихме го това нещо. Всеки път, когато скачаме, нашата енергия се... Извинявам се. Нашата енергия се намаля. Всъщност, нейната регенерация се намалява. Нека погледнем тук. Remember, you control how you want to jump. Колкото по-леко натиснем, толкова по-леко ще скочим. Естествено, не успявам да го направя. Тази игричка я играх преди малко, исках да видя с какво се захващам. Преди да почна да я снимам, пичове. Но ми е интересно, готини са ми тези епизодчета, които правя на тези игри, защото те ни дават... как да ви кажа, това не са най-скъпите игри, не знам дори колко струва тази игричка, но е забавно, е някак си ми напомня на старите игри, пичове. Не знам колко от вас са играли такива игри, но напомня ми на едно време. Не че съм толкова дърт, но... Blocking is nice, but sometimes dodging is preferred. Try down jump. Сега. Явно има някакъв дебел. Оу, шит. Добре. Той ни удари няколко пъти и доджваме, като натиснем надолу и Z. Първо натискаме надолу и след това натискаме Z. Така. Минахме нивото. Надясно. Тук има някакви нещица там. Я да видим.
разцепихме му кочината на този господин. Мога да щупим даже и лампата, пичове. Това е много яко. Драги ми машинки, ще кажа. Така... О, боже мой. Разпръснахме им кочината на тия. А така. Ставаме така. Минаваме от тука. Абе не ме бий бе, животно мръсно. What the fuck? Вижте ги колко бавно умират тия животни. О, взехме си малко XP. Взехме малко XP. Какъв си ти? Оу, шит. What the fuck? What the fuck? What the... What? Та игра е интересна. Знаете ли какво ще направя? Ама, защо не мога да застана тука? О, капе ми кръв! Вижте как капе кръв! Оу, шит! Имаме potion. Как се отваря... Speed potion. Може би не можем да стоим на едно място, май. Не ми скача и животно. Няма да го убием този. Не можем да минем от тук. Играта е някаква много кротичка така, но изисква майсторлък. Напомня ми на I Wanna Be The Boshi. Поне от това, което съм гледал. Не съм играл играта и сега ще се опитаме да... О, току-що мисля, че успяхме да... Така... Мисля, че току-що успяхме да оживеем. Успяхме да оживеем. Дет се казва. Така, тия свине ги подминаваме. Идеята, с която играят тези игри, пичове и дами и машинки, е следната. След около 10 дена... как се самоуби. След около 10 дена ще ви пусна един клип с гласуване. И вие ще кажете кои две игри искате да направиме... Fucking shit. Кои две игри да искате да направиме playthrough. Да направим епизоди на тях. И като гласувате от секцията що е то. И като кажете, ще ядавим Potions can be great aid. Healing potion, бате. Пичове, няма да кървим. Леле, е това е. Даже и звуците са яки на тая игра. Artifact. It's pulsating with some kind of energy. What the fuck? What the fuck? Това е някакъв бос. What the fuck? Не! Това е мега evil. Ами това беше игричката, пичове. Надявам се, че сте видели тази игра, наречена Momento Temporis. Temporis, това е бета на игричката. Дара да ми беше от Keymailer, Light from the Deep.
Можете да гласувате следващата седмица, ще пусна клипа и ще направим плейтру на някои от всичките игрички, на две от тях, които се намират в «Що е то?» секцията. Всеки ден до следващата седмица ще пускам по една нова игра, епизодче от около 10-15 минутки, и вие ще видите, в смисъл, по това как започва играта и дали ви харесва и дали си мислите, че ще бъде интересна, можете да гласувате. Ще пусна видеото тогава, абонирайте се за моята Facebook страница, за да знаете какво става, фърлонете ме в Twitch и, естествено, забавляйте се на видеата ми. Благодаря ви, че гледахте, аз бях Noob Cleaver и ще се видим в следващия епизод.